тук сред гостите сигурно има дипломати, има представители на богати държави, които ограбват България и я колонизират. Искам да им кажа на тях, че в България има 583 хиляди пенсионери, които живеят с минимална пенсия от 145 лева. Дами и господа, представители, превъзходителства. 145 лева на месец. Това са 73 евро. Запишете си го някъде и си запишете отдолу на месец, не на ден, на месец. И предайте на вашите правителства, че в България повече от половин милион души живеят така. И се заинтересувайте най-после от това как живее народа в България. Не дейте да идвате тук с надути бузи и да ни обяснявате как се прави демокрация от Брюксел. Елате да видите как живее българския народ. Елате да видите как живеят инвалиди, които не могат да си купят лекарства и не могат да си вземат асистент. Елате да видите как живеят 2,5 милиона пенсионери, които са работили цял живот за България. И тогава ни учете на демокрация. През всички тия 23 години вие, представителите на Европейския съюз, не казахте една дума за корупцията в България, за ограбването, за приватизацията, за колонизирането на държавата, която ни превърна в страна от третия, не четвъртия, от петия свят, защото в момента нашите доходи са по-ниски от доходите на редица африкански държави. Нищо не казахте по този въпрос, само припявахте едно и също. Реформите, реформите, реформите. Кои реформи? Които ни загробиха, които не превърнаха в най-бедната и най-нещастна държава в Европа. Тези реформи, ние от Атака, българските националисти, казваме не на тези реформи. Ние искаме приватизацията да се разгледа от начало до край. Ние искаме концесионните сделки да се разгледат от начало до край и да бъдат прекратени тези, които ограбват по няколко милиарда на година от нашите златни находища. И това го знаете всички, не си правете оглушки. Десетки пъти го казвах от тази трибуна. Десетки пъти казвах: Борисов, прекратете тая концесия. Мълчание. Защо? Защо? Защо допуснахте да ни ограбват? Защо допуснахте през всички тия години и другите правителства, които бяхте, България да затъва, да затъва, да затъва и сега ще започваме отново. Сега ще се прераждаме. Те някои хора не могат да дишат вече, те не могат да мърдат. Те не вярват в нищо, ни в Господа, ни в дявола. Вие разбирате ли, че вече имаме народ, който не вярва в нищо? Той е потънал и гледа като безпомощно дете и чака някой да му подаде ръка. Ние пак си говорим тук за велики идеали и принципи и за програми 2020 и за евроатлантически принципи. Не, има едни принципи, те са да работим за народа си. Ако не почнете да вдигате доходите веднага, ще получите отново омерзението на българския народ и ще има не само избори, ще има протести, може да има и гражданска война. Казваме го с загриженост, защото не го искам, но може да стане. Ако не се хванем в ръце, Атака ще подкрепи всяко усилие българския народ да живее по-добре. Казвам го ясно и категорично. Това не е съглашение с никого. Атака ще бъде против всяко действие, което е против интереса на българския народ. Всичко свързано с повдигане на доходите, с референдумите. Айде да ви видя, айде да гласувайте сега, ще внесем референдумите да се правят с 50 000 гласа да се инициира референдум. Гласувайте, подкрепете го да ви видя. Айде големите политици, дето си играхте на политика толкова години. Айде подкрепете го това, народа да бъде контрол. С 50 000 гласа да се инициира референдум и неговото решение да бъде задължително. Не това с този закон сега с 500 000, както е Швейцария. Айде подкрепете го да ви видя. Не ми излизате с някакви обяснения, че не знам си какво не може да стане. Направете го това. Айде гласувайте минималната заплата да стане 1000 лева. Знаете ли какво ви предлагам? Сега го предлагам официално тук на временното ръководство на Народното събрание. Заплатите на народните представители да бъдат колкото е минималната заплата в България. За да може вие самите да искате да я дигнете на 1000 лева тогава. А не да ми се смеете арогантно тук, вие милионерите, да викате: това не може да стане. Може да стане, може. Настоявам също така да почне работа за вдигане на пенсиите, поне най-ниските веднага и постепенно пенсиите да стигнат до това, което трябва да бъде европейското равнище. Веднага да се почне работа по това. Нищо друго не е по-важно. Нищо друго не е по-важно. Сметките за тока могат да паднат веднага с поправката, която сега предлагаме. Айде да ви видя всички сега, които се изказахте, че трябва да работим градивно. Айде, работете градивно. Ето ви предложението. Поправка в Закона за енергетика, веднага да паднат сметките. И още нещо предлагам за партийните субсидии. Или да бъдат премахнати, или да бъдат силно, драстично намалени,
а тези партии, които не влизат в парламента, да не получават изобщо субсидии. Защото те в момента им се пада да вземат 48 милиона. А майките не получиха добавките си, защото нямаше 30 милиона. Не можа да... Великото правителство на ГЕРБ не можа да намери 30 милиона, за да ги даде на майките. Ето ги веднага казвам откъде. 48 милиона от партиите, които съществуват само за това да вземат субсидия. Иначе те много знаят да плюят как срещу партийните субсидии, но сега с потни ръчички броят банкноти. Нека да паднат субсидиите и депутатската заплата да бъде колкото една минимална заплата. Айде да ви видя. Айде да ви видя. Смейте се, викайте, свиркайте. Що, не искате ли? Айде, добре, айде. Айде да покажете на хората, че можете като тях, че може да живеете с колкото тяхната минимална заплата. И тогава, когато внесат предложението си в Комисията по социална политика, както го внесох в миналия парламент, и всички партии го отхвърлиха, освен Атака, минималната заплата да се вдигне. Що го отхвърлихте? Обяснете на народа. Не ми разтягате лукуми от тази трибуна. Обяснете защо отхвърляхте нашите предложения. Защо отхвърляхте да има референдуми, да може да има народовластие, да има по-високи доходи, да се върне златото в български ръце, да започне да работи българска икономика, да не сме само колониална държава. Що го отхвърляхте това? Това ще отговаряте сега следващите дни и седмици, а аз ще бъда този, който ще задавам въпроси и ще търся сметка. От тук нататък вие трябва само да отговаряте за това, което сте вършили. А тези, които ще управляват, да си правят сметката, че аз са стъпили на криво, ги чака народния гняв. Това е всичко, което за днес имам да ви кажа. Ще имаме и други възможности, вероятно се видим, ако не се разтури веднага парламента. Желая ви здраве и покаяние. Да живее България!